И центрира в наказателното поле. Йол се разминава. Какво е това? Дали пък съдията дава дуспа? Със сигурност, защото показва жълт картон на Хайри. Очаквам с интерес повторение на ситуацията. Действително Йолов падна там, но имаше ли нарушение? Сега ще разберем повторението. Протестират футболистите, не Черноморец. Нека да видим още веднъж. Струва ми се, че тук да. Като имаше някакво задържане, но малко пресилено беше решението на съдията Ростовски. Пресилено беше решението, защото със сигурност имаше някакво стълкновение между двамата. Може би бе хванат в един момент за фаналката Йолов и това е учен съдията. Но като цяло, със сигурност това решение ще предизвика много спорове. Така иначе и Дуспа за Левски, виждам, че седи Бърдон се подготвя за изпълнение. Бърдон срещу Борел. Удар на Бърдон и минали за Левски. 34-та минута в отбора. Беше си на предина със сигурност, обаче ситуацията ще се коментира още доста. Надявам се, че и вие ще имате възможност от вашите повторения да видите поне още 2-3 пъти в момента, в който много впадна в наказателното поле. Нека да видим на тая изпълнението на дуспата от страна на Седрин Бърдон. Много спокойно реализира Бърдон. И след това ще видим нарушението срещу Йолов. И още веднъж повторение на ситуацията. От тази камера не се вижда да има нарушение. Сега от тази момент, ето да, момента в който задържа наистина Хайри хваща в рамката на Христо Йолов.